Трябва да се промениш, независимо дали ти се иска или не. Защото животът се променя, нещата се променят. И независимо дали искаш да се промениш или не искаш, това ще се случи. Въпросът е как. Защото когато искаш, ти се движиш напред, движиш се в крачка с тенденциите, търсиш, развиваш се, търсиш новите неща, кой как да стане по-добре и се променеш в течение на времето. А когато човек забие и когато иска да остане такъв какъвто си е и прилага тези неща, които знае по един така консервативен и затворен начин, той пак се променя. Един такъв човек пак се променя, но се променя назад. Защото животът се върви напред, а когато човек изостане с информацията и живее с моменти и спомени от едно минало време, човек се променя назад, става по-лош и не толкова адаптивен и приспособим към съвременните условия. А тази липса на гъвкавост, на приспособимост, движи човек назад. Не го движи напред в живота, а го дърпа назад и надолу. Защото когато ние имаме хубави спомени за това, което се е случило, трябва да вземем само есенцията, да вземем най-добрите елементи от това, което ни се е случило и да го адаптираме към съвременните условия, по начин, по който работи сега. Защото устарелите похвати, устарелите неща и стремежа да се затворим в тази представа, която сме от миналото, ни дърпа назад, дърпа ни надолу. Трябва да знаем, че нещата от миналото не са за пренебрегване. Трябва да си спомняме, да имаме история, да знаем нещата как са били, но да ползваме само добрите моменти и да ги прилагаме в момента. Защото животът е сега. Сега е моментът, в който живеем и ние можем да усетим всеки мирис, всеки детайл, всеки поглед, който срещаме. А това, което е в миналото и стремежът на един такъв човек се държи в миналото, е погубване. Трябва да се промениш, трябва да се променяш ежедневно, във всяка минута, защото такъв е животът. Независимо дали искаш или не, той се променя. Даже и клетките, твоите клетки на тялото се променят във всеки един момент. Приятелите, които познаваш, се променят. Животът, който познаваш, се променя. Инфраструктурата, през която минаваш ежедневно в пътя си за работа или за училище или за среща, се променя. Всичко се променя. Трябва да знаеш, че няма условия, които да не се променят. А именно условията са нещата, в които ние съществуваме. Има ли подходящите условия, има и среда за съществуване на едно или друго нещо. Това се отнася както за хората, така и за твоите навици, за моите навици, за всичко, което съществува. Има ли условие, съществува. Няма ли условие, не съществува. И когато знаеш, че условията се променят, трябва да знаеш, че ти трябва да се промениш и то съзнателно. Съзнателната промяна е правилната посока към развитие. Защото ние трябва да бъдем актуални в текущият момент. И като казвам актуални, това не означава актуални от гледна точка на модни тенденции. Актуални от гледна точка на това, което става в момента. Не това, което е било и да се стремим да го запазим. Не това, което ще бъде и не знаем дали ще стане. Актуални е в момента, когато ние сме наблюдателни, бдителни в текущата ситуация. Когато наблюдаваме какво става, адаптираме се и реагираме своеобразно.
реагираме адекватно на създалата се ситуация, на човекът, който е срещу нас и към нас самите. Защото промяната, както казах и преди малко, е в нас, така има и промяна в хората, с които общуваме. Те се променят във всеки един момент и понякога си мислим, че срещаме човек, който го познаваме добре, но той се е променил, защото му се случват различни неща. Живее в различни условия, които се променят постоянно. И когато ние срещнем един такъв човек, той е различен от това, което сме свикнали. И наша отговорност е да си променим мисленето. Да си променим мисленето как ние реагираме на този човек. Промяната в нас я правим не за друг, а заради самите себе си. Когато се адаптираме към средата, към променените условия, към променения човек срещу нас, ние реагираме по-адекватно и съответно не търпим разочарование, страдание и болка. Промяната е част от живота и това не трябва да се забравя. Ние се променяме. Променя се и светът. Ако само погледнеш навън през прозорецът и видиш каква е средата, колите пред блока са различни, колите на улицата пред къщата са различни. Има вече цвят по дърветата, когато е пролет. Или пък съответно клоните са голи, когато идва есен и зима. Само един поглед навън ни дава ясна представа какво се случва. И трябва да обърнеш внимание на това, без да го подминаваш с лека ръка. Защото много хора подминават начинът на мислене и на възприятие и после се чудят защо става така или иначе. Промяната в живота е на всеки ъгъл, на всеки момент и при всеки. Променя се нашата усмивка, променят се нашите очи, когато ситуацията е различна. Затова променяй се адекватно, променяй се ежедневно, променяй се според ситуацията, но ползвай практиките от миналото. Ползвай опита, това, което знаеш, но го пречупи през сегашният момент. Дали може да стане на 99% или на 60%, както преди. Някои неща се прилагат в по-голям процент, като знания и опит и практика, а други като по-малък процент. Има го в предвид и във всеки един момент се усъвършенства. Усъвършенствай се и върви напред. Иначе пак ще се промениш, но ще бъдеш назад. Променяй се напред. Животът е в права посока напред. Намо Будая.